Слава да бъдем именно и благодарим. Молим ти да ни ръководиш, молим ти да ни пазиш, молим ти да ни насърчаваш. Господи, бъди между нас, молим ти Душе Святи и ти ни ръководи. Прости ни, защото всеки ден в много нещата грешаваме, особено в мислите. И от всякъде идва фалшива информация, от телевизия, от човеки, от еретици, от какви ли не човеки. Затова те молим, опази ни да се държиме здраво за Словото ти. Това, което ти си казал, това, което пророците са говорили, Божието Слово, това, което апостолите са говорили, това е истината. Да, пази ни, Господи, от нови лъжливи пророци, лъжливи учители, които са познали по целия свят. Да, молиме те, помоги ни да остане верни до край на Твоето Слово. Амин. Защото не по човешки учители и човешки учения ще бъдем изправени на съд, а само по Твоето Слово. Пазихме ни Твоите думи, изпълнихме ни Твоите заповеди. И затова те молим и сили дай да изпълняваме Твоите заповеди, не човешки заповеди, Твоите заповеди, Господи. Слава да бъдем и Твоите, Твоите ръце ти оставяме. Амин. 491. Твоите жите си някакъв пълнеш ли? Пътя ти кога покрива облаци, помни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш, какво Бог към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно покои, припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Тежка скръп ли твоята душа внуки, или седна грижа някъде смути, милостите Божи спомни си тогас, и ще го възстаниш ти на този час. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко Бог към тебе бил. Веднъж и богатствата на тази земя, смисле за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще слаби, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно покори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко Бог към тебе бил. Оговори се духовнелей на Христа, с Божия сила побеждавай ту скръпта, памета си милостите му хази, тай от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко Бог към тебе бил. Да си спомняме Божите милости, но да си спомняме и добрините, които човеците са ни правили. Този епископ Иоанн каза миналата събота,
Това, което или по-миналата беше, това, което Бог допусна с тия пандемии, с тия заболявания, Господ допусна да се спреме, да се замислиме, да мислиме какво сме направили на хората, а и какво хората са ни направили. Но ние обикновено мислиме какво лошо сме направили и какво лошо са ни направили хората. Но аз първо мислех така за лошите неща, които съм правил на хората, толкова месеци лежах. Изповядах се, от деца, какви пакости съм правил. После какво хората са ми правили лошо и аз им прощавам и се моля и за всички човеци, живи или мъртви, които са ми правили зло. Но след това Святия Дух ми подкани да мисля какво добро са ми правили хората. И от дете започнах да си спомням. Само едно нещо искам да ви кажа. До Макоцево има един там връх опор. Има едно свлачище и там нашите роднини, и ние бехме отишли на една поляна, там беха наслагали ядене, пиене. Аз съм бил тогава на 10 години, мисля, че бех. И реших, а моя братовчет 5 годишен, да изкачиме това свлачище. И тръгнахме нагоре. То е може би около 200 метра. И вървяхме. И стигнахме до края и накрая не можем да излезнем от това свлачище, защото стърчат коренища, дървета и не може да излезем. А връщане назад няма. И тогава почнахме да ревеме двамата там горе. Хората не могат, не, работата е много сериозна. Има такава приказка там, че един решил да изкаче това свлачище, един мъж, обаче се парзолил горе и като почнал да се парзаля надолу, само викал, така се обръщал и падал, ма, и като паднал в реката вече казал, мамо. Нали така на подигравка хората го говорят. Но некакъв мисля, че беше войник, забравям, започва да се изкачва нагоре, парзаля се, изкачва се, дойде до нас. Първо избута братовчет ми, те го качи там на едно дърво да излезе, той реве. И аз мрънкам там. И мен ми избута човека, изкачихме се горе. Свали ни надолу. И на мене ми се накараха. Айде, вика, той е малък 5 години, бе. Ти, бе, къде си го повел, бе? Къде си тръгнал, бе? Абе, тука, здрав човек не може да изкачи, къде сте тръгнали, ви имате ли акъл, бе? И това ми се припомня. Ти благодари ли на този човек, който ви изкачи там, при сплачетето? Ами, не помня да съм му благодарил. Не помня да съм му благодарил. И сега започнах да благодаря. Господи, явно този човек ти е преминал. Ние сме ходили, той е бил на 20 години, да е бил на 20-30 години. Моля ти се, подари му вечен покой. Амин. Благодаря му, че нас с братовчети ние щехме да се изтрепеме там. Ако нямаше човек, който да ни измъкне нагоре, да ни изкачи, после си помислих, вървях пеша, бях командировал 960-та година трябва да е било в Девня. Ремонтирах там някакъв мотокар. След работно време всички хора си отидаха. Аз бех на квартира във Варна и нямаше никакъв превоз. И тръгнах пеша по шосето. И както вървех по пеша по шосето, на 13-я километър един мотор 13, аз съм и моторът на лото.
къде пътувате? За Варна. Ама далече е Варна. Еми 13 км остат. Качвай се зад мен. Аз се качих да караме човека до Варна. Благодари ли му на това човек? Ами не знам, Господи. Мисля, че му благодари. Сега се помоли за него. Той човек беше младеж като мене. Кой искам да ви кажа? Припомни си, що е теб сторил. Припомнете си за човеците какво са ни сторили, които са ни помогнали. Припомнете си за хората, които за първ път са ни благовествали. Припомнете си за тия хора, които са ни благовествали. И аз си спомням за Антонин в Чехия, Тонди, едно момче, бехме командировка там с колегите и той започна да ни говори, че вярва в Бога, как е повярвал, как е... Не се притесняваше, защото моите директори бяха комунисти, невярващи. Обаче той си отвори устата да проговори и да говори за Бога. Благодаря му на Тондия, ако е жив, Господ да го благослови, ако не е жив, да благослови децата му, внуците му, потомството му за това, че си отвори устата, да ми каже две дума и за Исус. Амин. И за други, които са ми говорили, така и вие. Спомнете си, не дайте да робите на това, да гледате греха на оня греха. Спомнете си за тия хора, които са ви благовествали, които са ви направили добро, още от деца, после, по-нагоре, по-нагоре и се оказа, че много хора на мене са ми правили добро. Били те атеисти или безбожници, които ще да са, аз бех без работа. По разпределение трябваше да отида в Метковец. МТС Метковец. Аз се обадих по телефона на началника на МТС-то и му казвам, разпределен съм при вас. И той каза, моля ти се, не идвай тука. Нямаме нужда от никакви техници и нямаме нужда. И аз това чаках, нали, да не ме приемат. Защото ако те приемат, дължен си там да отидеш по разпределение. Ако не те приемат, тогава имаш право да си търсиш работа където си. И не ме приемат никъде. Ти си по разпределение, трябва да отидеш там. И един на нашата улица имаше беше председател на профкомитета на завод Смирненски ела с мене. Отидахме при директора, дай на това момче да му намерне. Какво си завършил, бе? Ей ви, техникум Сталин. Какво можеш да работиш? Нищо не мога да работя. Така му казах, нищо не мога да работя. Ей ви, щом си техник, тогава да те направим чертожник. Ебе, викам, добре. Назначихаме чертожническо бюро, поработих там малко, заплата 48 лева. Така беше. Айде направихаме с нето една планових, айде после ме направиха. Викам, може и да... Отидах при кадровиха да влезна в производство, да работя. Абе, какво ще работиш, бе? Ти си техник, тук ще си издигнеш, моля ти, ще станеш началник, участък или нещо. Не, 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 искам да работя производство. Направиха ме бригадир там в производството и така започнах да работя. И така този човек, не го знам как се казва, никой беше и се моля, Господи, този човек, дето ме назначи на работа в Христос Мирнински, той сигурно си е преминал, ама той има жена, деца, благослови жена му, благослови децата му, внуците му, благослови ги, намери ги, привлечи ги към себе си. Има ли за кого да се молим? Ама има, бе, братя. Има. Мислете за това какво са правили на нас хората добро. Не дейте да мислите кой какво зло ви е правил.
Защото точно това е духа на Антихриста. Точно това е духа на Антихриста, да мислим е зло. То ми направи зло, ха-ха, добре. И да ги мразиме, и да ги кълнеме, и така нататък. И така, нека да продължиме с Христа да съме радостно. Христа да съме радостно, е радостно, е радостно, е радостно, той води нас на пастбища, на стожни пастбища. Holy Savior,
фарисей на име Гамалаил, законоучител, уважаван от цял народ и заповяда да изведат апостолите за известно време. А тя му каза: мъже израелтяни, помислете си добре, какво ще правите с тия човеци, защото преди няколко време бе се явил Тевда, който говореше за себе си, че е нещо. И присъединиха се към него около 400 души. Той бе убит и всички, които го бяха последвали, се разпръснаха и изчезнаха. След това, когато беше преброяването, яви се Юда Галилеят и облече след себе си доста народ, но и той загина и всички, които го бяха последвали, се разпиляха. И сега казвам ви, оставете се от тия човеци и не ги закачайте, защото ако тоя замисъл или това дело е от човеци, ще се разруши. Ако ли пък е от Бога, вие не можете го разруши. Пазете се да не би да излезете и боговорци. Те го послушаха и повикаха апостолите и ги биха, заповядаха им да не говорят за името Исусово и ги пуснаха. А те излязоха от Синедриона радостни, че са се удостоили да приемат безчестие за името на Господа Исуса. И всеки ден в храма и по къщи не преставаха да получават и благовестват за Исуса Христа. Амин. За съжаление, такава беше реакцията на ръководителите на Израел. Те продължаваха да се съпротивляват и се стараят да разрушат това учение, но то не можеше да се разруши, защото това, което е от Бога, то не може да бъде унищожено. Така е и днес, така е било 2000 години, така ще бъде и за напред. Това, което е от Бога, не може да бъде разрушено, но срещу него ще има съпротива. До тогава, докато се възкачи Антихриста, докато заеме цялата власт на планетата и докато дойде Господ Исус Христос и го унищожи за дъха на устата. До тогава и заедно с него ще ти отидат всички, които се противат на Божието Слово. Това е истина. И ние трябва да продължим да я проповядваме. И срещу нас ще има съпротива, имало е съпротива. И срещу мен е имало съпротива, забранявали са ми да проповядвам. За съжаление, от ръководителите на църкви. Хората на държавна сигурност ми казаха, след като един, два, три пъти ме разпитваха, заплашваха, че ми пратят 7 години затвор, не знам какво ще направят. След това се опитаха да ме съвлазнат, ще те пратим в Англия да учиш богословие, като се върнеш, ще те направим председател на Федерациите съюз или на Конгрешанския съюз. И те наистина изпълниха това обещание с хората, които се съгласиха да ги изпратят. Павел Иванов и Динко Желев заминаха за Англия, върнаха се, Динко Желев стана председател на Федерациите съюз, Павел Иванов на Конгрешанския съюз. Но за това, за да отидеш там, трябва да подпишеш една молба. Така че не са ги карали на сила и както
Динко Грудев каза като Тюро, тук пистолета, ще разпишеш. Не са ги карали на зима. И мен не са ми карали на зима да разпиш. Но ми предложиха една молба, готова, на която пише до началника на държавна сигурност, моят другар началник, да бъда приет за ваш сътрудник, обещавам да изпълнявам всички заповеди и наредби. Подписваш и заминаваш. И тия хора заминаха. И държавна сигурност и остая на другата. Те станаха председатели, съответно на един и на други. Но когато аз започнах да говоря истината и Бог ме прати да кажа истината там в 50-тия съюз, извикаха ме в канцеларията и ме заплашиха, че не знам какво ще направят с мене и аз ги попитах накрая да идвам на църква. Ще идваш, но ще мълчиш. Това е. Ще идваш, но ще мълчиш. Но когато излезах в коридора, чух Божия глас. Излез от тук. И да не казвам какво стана по-натам. Той, който ми каза, ще идваш, но ще мълчиш, ще ти забрани, кръкът ти тук няма да стъпи повече на Бачо Киро, тръгва към гарата, получава инсулт, прибира се и кръкът му не стъпи повече на Бачо Киро. Другия го свалиха от председателството място. И така, същия дух е и днеска по църква. Оня, който говори истината, ще го говорят и ще го говорят да мълчи. Но ние няма да мълчим, а ще продължим да говорим. Да говорим това, което е самата истина. А какво ще реагират хората, това си е техна работа. Но ние благодариме, че сте дойде това време, когато можеш вече да излежеш, да говориш, да проповядаш, да благовестваш. Благодариме. А знаеме, да не говорим какви поражения са правени и затова по най-различен начин дявола преследва тия, които говорят истината. Но искам да ви обърна едно малко внимание на това, което проповядва и пише бившия български патриарх Кирил. Голяма опасност грози ревностните християни. Запомнете го това. Моля ви се, това го запомнете много добре. Голяма опасност грози ревностните християни. Защото дяволът ще ги направи зли християни. Ще ги направи зли християни. От ревност към църквата. И професор, как се казваше? Калин Янакиев. Калин Янакиев. Калин Янакиев излезна по телевизията и каза: аз не желая да стана мразещ християнин. Аз не желая да стана мразещ християнин. И затова искам да ви кажа, че от една страна атеистите ще преследват християните. Но от друга страна има една Вартоломеева нощ, където са избити много протестанти от католическата църква. Тя ние не обвиняваме днешната католическа църква. От страна на православните в Украина са избити много протестанти и католици. Нали? От страна на православните казват, ние нямаме никакви грешки. Нямате ли? Нас точно ли да се избити украинци от православните руски братия? Над 100 000 са избити. Православни бийте евреите, бийте нечестивите, бийте католиците, бийте православни. Имаше и такъв филм, православни. А това е от ревност. Затова внимавайте с ревността си.
Дали сте ревности за Господ Исус Христос или сте ревности за своята деноминация, за своята църква, за най-правата църква и всеки чита, че е най-прав. Католиците читат, че са най-прави, православите са най-прави, защото са от основата, нали? Те са първите християни, нали? Те са запазени. Протестантите и те не мислят, че са най-прави, защото нали, приемат пещението от Святия Дух, особено педизатите, те са пък още право, те са най-най-прави, както казваше един пастир там в Ягодово, че педизатите са каймака на християнство, от долната. Православни, по-нагоре католици, по-нагоре методисти, конгрешани, баптисти, адвентисти и каймака сме ние. Ние. Нали? Това е ревност към 50-тия съюз. Нека има такава ревност, нека бъдат ревност. Но какво ни учи Господ? Какво ни учи Господ? Първите ще бъдат последни. Чуйте ме. Първите ще станат последни. Тия, дето са първи. Най-ревностните ще станат последни. И ще отидат на ръда. А последните, тия, дето са нищо и никакви, те ще излезнат първи. Така казва Господ. Бог избра тия, дето са нищо, да се поздрави ония, дето са нещо. Бог избра тия, които са слаби, за да посрами силните. Избира най-слабите и посрамва най-силните, най-големите баби. Така ще бъде и с нас. Много християни ще бъдат посрамени. Точно за това. Защо? Защото искат да наложат своята правда, т.е. не своята, а Божията правда, но със сила не може да се налага. Не иска Господ такива християни, доведени на сила. Такива не ги признава. Той иска хора, които от убеждение са дошли при него и от убеждение са го приели и с любов са го приели. Не на сила. Там, където на сила са покръствали, нищо не става. Нищо не става. На сила покръстени хора. И затова трябва ние, които сме ревностни за Бога, да внимаваме, да не би да станем последни. Защото ще се яви в нас омраза. А омразата явили са никакви християни. Може да знаем Библията на Исус. Има ли омраза сърцата ни към хората? Край. Пропадаме. Пропадаме. И нека да изпитваме сърцата си. Има ли в сърцата ни омраза? И аз си мисля и казвам ви искрено, нали? След тази история там. Само да се оттеглям, защото този каза епископ Йоан. Човек като стане на възраст, сам да се оттегли вече, като не може вече, нали, да проповядва, като го болят ръцете и краката и устата и главата, да се оттегли. Между другото искам да ви кажа, че на миналото събрание в събота нямаше абсолютно никакво помазание. Аз го усещах, че няма никакво помазание. И аз тогава реших, че трябва да се оттегля и за тогава си реших у дома, че и аз не съм вече в ред. И аз съм на възраст, 90 години карам да си седна и да си чета книгите там, да си се моля, но нямаше никакво помазание и си реших, че аз съм виновен. Аз съм виновен за всичко, за всичко това, което стана и за това трябва да се оттегля, да си седна и да не хода вече да проповядвам. И да не се моля и да не се разправя. Но стана така, си телефона звънна, една жена от Бургас се обади, че умира болна от рак на лимфите.
И по телефона аз се попитах за някакви неща, това прави ми прави, това прави ми прави, помог. Дали говорим за изпадане на греховете. Айде да се помолим сега. И като започнахме да се молим, Бог да изцели тази женица, тя е до 70 години и тя пък нямаше достатъчно и вяра. Божието слово казва, че годините на човека са 70 години. Чакай бе, викам, ти се обаждаш на мен, аз да се моля за тебе. Знаеш ли на колко години? Знам. Знам на колко си. Карам 90-та година. И нещо викам, искам да ти кажа, Дерек Принц казва, на възраст си и си болен. Искаш, мислиш, че вече трябва да си преминеш. Ами преминавай си здрав бе, защо трябва да се мъчи да си болен? Бог изцелява старци, изцелява деца, изцелява и възрасти. Искаш ли Господ да те изцели? Не как да не иска. Айде сега да се молим. И като започнахме да се молим, такава сила дойде от главата ми до пръстите на краката ми. Пръстите на краката ми, Господ, усети такава сила. И във мен се утвърди това решение, да си седа вкъщи, да си се моля за такива хора, които ще се обаждат, да си се изпълвам със Святия Дух, вместо да ходя и да се разправя. И така не съм още решил, Господ да реши, но се моля, Господи, ако трябва да справя. И получих отговор. Минавай нелегално. Какво значи? Това значи да напусна търпите и да бъда да работя нелегално. Ето това. Минавай нелегално. Защото Господ предполага, че сега е времето, когато ще се възцари супер църквата, която се нарича Изавел. 17 глава от Откровението, прочетете се и вижте, това е супер църква. Облечена багреница в червено, блудница с царе, с управници и с богата, зараз богатела и такава църква. Сега аз чувам, нали, гледах по телевизията на Белег, Белеги предлага такава църква да се обедини. Православна, католическа, баптистка, методистка, всички да се обединим в една богата църква, която разполага с много пари, която ще има самолети, нали, ще има възможност да благовества и така нататък. И така. Ама какво ще благовества? Не знам. Тая църква, дали? И тая църква какво ще проповядва? Просперитет, моля ли? Просперитет. Първо просперитет. Християните трябва да бъдат милионери. Всички християни трябва да станат милионери, милиардери. Да няма страдания, да няма болести, да няма... Да няма глъб. Един такъв съветник ми казва, ама вика, шо ги пускаш тия като криси, вика века. Нема тия да излезат, разкарайте го църквата. Църквата е за това, бе, за такива като криси. И църквата е за болните. И какво ставаше тук в Йерусалим? Донасаха от целия район, от Йерусалим и от градовете и селата, и какво ставаше? Стичаха се в Йерусалим и мнозина от околните градове пристигаха, донасяйки болните, нечисти духови, измъчвани и всички се изцеляваха. И какво направих първосвещеника? Хона следващия си. Какво направи първосвещеникът, като ставаха тия неща? Изпълни се със завид.
Изпълни се за завист, защо стават изцарения, защо се освобождават. И ще ги извика, и ги биха, и каза, ще напълните Йерусалим и Юдея с това учение. Еми да го напълнат, нали ти си Божи човек, ти какво искаш? Да няма изцарения, да няма освобождения от болни, да няма освобождения от обладани, да няма. И да си се събираме, нали, да си празнуваме празниците, да си свиркаме, да си пееме, обаче Господ иска да има изцерение. Господ иска да има и освобождение от нечистите духове. И тук четеме за един мъдър фарисей. Ние обикновено като чуваме, фарисей. И под фарисей разбираме лицемер, човек и трет, нали? Фарисей. Ето той е фарисей. Разбирате ли, че грешиме, като мислиме за фарисеите, че те всички са до един са такива. Той човек е фарисей. И той им казва, имаше един тевдар, който увлече много народ. И той говореше за себе си, че е нещо. Убиха го и всички се разпръснаха. След това дойде Юда Галилея. И след него се повлече много народ. Умре и той, пак се разпръснаха. И сега оставете се от тия човеки. Ако това дело от Бога, то ще пропадне. Това трябва да направят другарите атеисти, да разберат, че това дело, ако от Бога, не има нужда да преследват християни. То ще се разпадне, то ще пропадне. Ако обаче, ако не е от Бога, ще пропадне, грешно. Но ако е от Бога, вие не можете. Нема да може да разбереш. Нема да стане. Нема да стане. Вие сте много малко, сами казвали. Много сте малко, викаме. Какво мога да направите вие християни? Викаме, не сме малко, ти си въобразяваш, че сте малко. Идват у мене квартиранти от Мексико, две семейства, влизат вътре и се пулят и гледат. В хола, аз имах тогава една и сега я имам. Картина на Господ Исус Христос, Гетиманската градина, на един камък така е седна, моли се, луната и те гледат. И ме питат. Питър, ама в България има ли християни? Към има, аз съм християнин. Е как така? Еми, как така? Еми, аз съм християнин. Ама вашите шефове ни събраха, вика, в хотел България. Казаха ни един банкет и там един от ръководителите, вика, На университета, каза. Проблема с религиозните предразсъдъци в България е разрешен. Проблема с религиозните предразсъдъци в България е разрешен. България няма вече заблудени човеци, които да вярват в някакъв Бог. И аз казвам, вика на Андре, Андре, да се махаме от България. Аз съм чувала, че в Румъния има християни. Давай да вървим до християни. Идваме тук и се оказва, че има един християнин. В България има един християнин. Викам, айде утре тръгвайте с мене. Тръгват с мене, заведох ги в Александър Невски, заведох ги на доктор Лом, заведох ги на Бачо Киров, заведох ги в Англичанската, заведох ги в католическата ви. Леле, какви лъжци са твои вашите хора.
професор и лъже. И ние говорихме миналия път за лъжи. България нема християни. Проблемът с религиозните предразсъдъци е разрешен в България. Да, религиозни предразсъдъци наистина трябва да бъде разрешен. Ти религиозни предразсъдъци да вярваш в суеверия, да вярваш в други неща, които нямат нищо общо с нашата вяра. С нашата вяра. По никакъв начин няма да се разруши това дело, докато дойде Господ и Господ. Така че, атеисти, безбожници, ама не ни ровичи безбожници, ние сме атеисти, понеже тоя Никол вика, няма да наричаш хората безбожници, те са атеисти. А викам, какво значи думата атеисти? Три идва от тел, Бог. Тей, човек, който вярва в Бога. Той е теист. А атеист е човек, който не вярва в Бога. И толкова не вярва е безбожник. Няма да ги наричам безбожници. Те са атеисти. Пътуваме във влака и една жена на един забравих му името, той беше свещеник в Кирил и Методий, много известен свещеник, почина отдавна и по падията говори, в днешния говори за Бога, за вярата и те реагират там, в купето. Хората реагираха и те ви, безбожници, и те смутиви, не сме безбожници, а какви сте? Ние сме атеисти. Не сме безбожници, обиждат се. Какво значи безбожни? Не, ние сме атеисти. Ми безбожници. Безбожници сте вие, които не вярвате. Ама ние трябва да ги уважаваме. Да, добре, ще ги уважаваме, но трябва да им кажем истината. И като им кажем истината, те изкачат. Реагират. И така няма да бъде унищожена вярата, но Исус казва, като дойде, ще намери ли вяра? Ще намери голема църква, ама много голема просперираща, много богата, пълна с пари, с коли, с самолети. Ще разкара пастири, проповедници от един град на друг град. Но като дойде, ще намери ли вяра? Това иска Господ, да опазим и вярата до край. Такава е каквато е в Евангелие. Не такава, каквато ще ни я предложат от Америка или Германия или от Франция или от където иде. А такава, каквато е в Евангелие. Такава. И така, който гледа, че стои, мисли, че стои, да гледа да не падне. Нека да бъдем последователи на апостолите и да не бъдем последователи на фарисейската и садокейската ера. Забраняваме ви да говорите в това име. Не можете да ми забраните. Да ми прости професора, но нека да ме чуе. Пак и да прощава, ама ние трябва да говорим истина. Звъни ми телефон. Ало? Ама е на тебе, кой те е разрешил да проповядаш Евангелието, бе? А викам Бог. Какъв Бог, бе? Ти нямаш право да проповядаш. И имам, имам. Бог ми заповяда да проповядвам Евангелието. А бе, ти знаеш ли кой се важда? Викам, знам. Кой? Ми никой, а ти си антихрист. Ще ти дам аз на тебе един антихрист. Аз съм председател на какво вещето? Дирекцията по вероизповеданието, професор Иван Желев. Викам, много важно. Ще видиш ли, много важно. От 1 септември край, няма да може да проповядаш. Те проповядвам, господин професоре.
Защо? Защото Бог каза да проповядвам. Бог каза да проповядвам. Ще видиш ли един Бог? Това става през август. След няколко дни излиза досието на професор Желев, агент на държавна сигурност, свалят го и на 1 септември слагат нов човек, председател на дирекцията по вероизповедание. И аз продължих да си проповядвам. Новия председател не ми се обаждал, но ако ми се обади и каже, нямаш право да проповядваш, ще му каже, съжалявам, имам право. Имам право. Защо? Защото Бог ми говори на сън и каза, излез и говори на този народ, защото загива от липса на знание. Излез и говори. И аз казах, не искам аз да говоря. Искам, има си пастири, има си свещеници, нека си проверят. Ти ще излезеш и ще говориш. Нека да говори брат Георги, никакъв Георги. Ти ще говориш. Господи, да проповядва Никифор, той много добре говори от банка и Никифор да мълчи. Ти ще говориш. И тогава дигнах ръце. Господи, защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам добре, но той каза, че аз го познавам него добре. Така както е записано в Евангелие. И затова ти ще говориш. И тия нещо се опитаха да ми затворят устата, пострадаха. Некои измряха право. Разгинаха. Има ги. Това нещо ме преследваше директора, съжалявам, беше много добър инженер, много добър специалист. Директор на 6 септември. Тънувах сън, че ме гони по улица, по тая цар Борис, от Княжево. Към Княжево улицата и аз бягам. И изведнъж се чува, престани да го преследваш. И аз се обърнах и гледам. Където е кулата на копитото, колкото е голема кулата, точно толкова голям Господ Исус Христос в бели дрехи и тени от свет. И викал там, престани да го преследваш. И той, и защото ако не престанеш, ще умреш. И той се върва. Как ще стане тая работа? И като казах, как ще стане тая работа, Исус отговори, е така ще стане. И земята под него почна е така. И той, партийната секретарка Калоянова му вика, това е сън. Обещавай бе, глупак, обещавай, не видиш ли, че загиваме. Той мълчи. И аз продължих надолу да бягам и казвам, като не обещаваш да бъде Божията воля. И след няколко дни партийна това директора получава инфаркт и умира. При нас идваше братовчет на Калоянова, Иван Калоянов. Викам, какво прави твоята братовчетка, партийната секретарка на завод 6 септември. Умря. Умря. Аз не съм ги убил, не съм ги клел, не съм ги... Нали съм викал, умрете, нищо си правил магии. Нищо! Тя е внесла предложението на партийното бюро Петър Велев да бъде уволнен от 6 септември. И когато внася това предложение, председателя на профкомитета я пита, защо ще го уволняваме? Познавате ли? Да, познаваме. Добър работник ли? Да. Специалист ли? Да. Дисциплиниран ли? Да. И защо ще го уволняваме? Защото е християнин. Чувате ли ме? Защото сте християни, затова ще ви гонят. Защото е християни. Но ето тук стоя, карам 90-та година и проповядвам. Ако искате, продължавайте да ви забранявате.
Затова не забранявайте на никого да проповядва, който и да е той, защото да не се явите богопротивни. Който и да проповядва. Сега, има си ред обаче, не може да стане една жена сега тук между нас и започне да проповядва без разрешение. Трябва да им се даде разрешение. А Библията казва, че и да им се даде разрешение, тя не трябва да говори. Това казва Словото Божие. Ако нещо не е ясно, какво трябва да направи? Айде вие ми кажете. Ако на някоя жена нещо не е ясно, какво трябва да направи? Да пита мъжа си вкъщи. Да не стават бъркоти и потърпи. И сега, пред Благовест Белех, говори една пастирка. Пастирка и проповядва. И той каза, ти всичко зареза и стана пастирка. Да. И така, в Добрич ли е, знаме, пастирка. И нейният мъж идва дома у нас. Димитър, брат Димитър. Викам, какво става, бе? Абе, да ти кажа, и аз не знам какво става, но отивам съвета, вика, да си взема един документ от съвета и ми написах един документ и вътре ми пишат разведен. А моята скъпа съпруга, пасти Реди Кояса, се е развела без аз да знам, без да знам, тя се е развела с мене. И отишла вика и станала пастирка. Вие разбирате ли какви са тия пастирки? Да. И тя не знае, че нейното внуче, че има внуче, момче. И това момче вече е на 3-4 години и не може да говори. И ние се молим за това момченце и в САЩ. А тя говори и гърми от там вона, зарезала се и мъжа, развела се и тия, които са я пуснали на вона, кои са тия, братя пастири? Не, аз знам от коя църква е. Но това е, брат Димитър, вижте, това е жена ми, вижте. Развела се без мое разрешение и мое искане. Знаете ли кога може да се разведе една жена без негово искане и без съд? Когато го изкарат него, че е ненормален, че е психично болен, тогава съда ги развежда. Обаче нейният мъж е тираджия и кара тир. Може ли един психично болен човек да кара тир из Европа? Може ли да кара тир? Обаче всичко може в България. Защо? Защото сега ще има реформа на съдебната система. И като направят една реформа, тогава пак всичко ще може. Сега поискали някои там някакви двама мъже да ги венчават. Казва ми един от свещениците, някакво съвещание. Имало един от свещениците, дай ми какво да ги правим. Те искат само, какво да ги правите, бе? Тук ще стане Содом и Гоморра. Как може да питате какво да ги правим? Не може, край. Тие гносоти не може да влиза в църква. Ама там в Дания ли, не знам къде ги венчали. Ами Дания си отговаря. Дания си отговаря. Имайте преди, че може да дойде и такова допитване. В Гърция разрешават гей браковете вече. В Гърция. Която е изключително. И внимавайте какво ще е, как ще гласуват. Внимавайте. Мария няма да гласува, не ни интересува. Не. Тук трябва да гласуват. Трябва да гласувате и да пишете не може. Не. Библията казва не може, защото това са гласоти и през Бога. И така, напреднали времето, напред се казва. И така, апостолите ядоха бой малко, биха ги, обаче те не се оплакат, че са ги били. Като повикаха ги, повикаха апостолите и ги биха, заповядаха им
да не говорят за име Исусово и ги пуснаха, а те излязоха от Синедриума, радостни, че са се удостоили да понесат безчестие за името Исус Христос. Затова и ние, Господ, ще ни попита в съдния ден, понесох ли някакво безчестие за религиите? Поколиха ли ви, че вие сте християни? Или нещо подобно? Или гледахте да угодите и на тия, и на тия, да угодите и на антихристите, и на атеистите, и на безбожниците, за да нямате проблеми? Добре, имам само една бележка. Така да се помоли за Данчето. Онкологично. От този брод, милост за тая жена. Ако познавате Данчето, трябва да ѝ кажете да изповяда греховете си. Да изповяда греховете си. Онкологично болно означава, че има сексуални грехове. И е правила секс, когато е в месечното си неразположение. Много жени ме питат, даже една жена вчера ме питаше. Еми, ние не знаем, ние не знаехме. Ние не знаехме. Сега, извинявайте, че ви задължа, но аз забелязах на един от моите кревати едно червено петно. Дигнах покривката, едно голямо червено петно. И аз да видя другите, дигнах ги всичките, абсолютно всички кревати в това толове в моя пол с такива червени петна. И сега, откъде са дошли? От жени, които са били в мен. Или някой минал и е ръсил тия червени. Сега аз тия неща ги свалих и ако някой може да ми помогне да намерим един тапицер, защото са много здрави столове, добри здрави столове, да махне тапицерията и да сложи нова тапицерия. При мене са идвали хора, които са в мен здис и те не го... И когато го казах на една сестрата, те го читат за нищо. И вчера питам тая сестра, ти ходила си на църква, когато си била в мен. Да. Ходила си, когато си била неразположена и взимала ли си Господа. Ами аз не знаех. Защо не знаеш? От колко време ходиш на църква? Ами от 50 години. Къде ходиш? 50-та на църква. Никой вика не ми е казал. Никой не ми е казал. Ма ти чела ли си Библията? Еми чела съм. Еми там пише. Ама чела съм, ама пастирите казват, че това е за Стария Завет. За Стария Завет. И Стария Завет бива, казва не убивай, а в Новия може да убиваме. Нали има сега някаква снимка на един пастир. Украинич, който е станал, какво беше такъв. Как се казва това? Радикален. Кичавиц. Снайперист. Снайперист. Е станал снайперист. Еми това е за Стария Завет. Там пише Стария Завет. Но в Новия Завет закона е закован на кръста. Вика и край с нова, с 10-те божица. Край ли? Край. Ама учете, старите жени, учете младите. Не може да взимаш Господна вечера, когато си неразположена. Ще дойде проклятие върху теб. Разбери ме. Оп. Абе, то само така на... то е на три. Разберете ме. Пазете се. Казвам ви, тук отиваме в Баптистката църква. Две деца на 7-8 години. Като ги изправят и ги пуснат, краката им са като гумени, веднага падат на земята. Това правихте, това правихте, това не и накрая. Правихте ли секс, когато ти беше неразположен? И жената каза, да, той вика, това не е важно.
Това са хора, баща и баба и дядо и всички бяха в лицата на църква, аз ги познавам. Това не е важно. А сега важно ли? А тия деца? Това не е от това. Моля ми се, четете Библията. Четете и Стария и Новия Завет. Вижте греховете на мъжа и жената. Има си специална глава. Грехове на семейството. Грехове на мъжа и жената. Какво вършат? Да не говорим какви гнусоти се вършат сега. И идва при мен един пастир, няма да му кажа името и казва, аз вика, не правя секса за жена ми, защото ми е отвратително. Жена му на пастира му е отвратително. А знаете ли защо? Защото сега научавам, че той е събирал младежите и ми казвал, като служените, може да правите каквото си искате с жена ми. Какъвто искате, извратен секс. Това го е казал пастира на младежите. И се е погнусил от жена си. И проповядва и гърми по телевизия. И дойде дома у нас и ми каже, какво да направя? Не е гнус от жена ми и не искам да правя се. Какво да направя? Ами викам, иди в манастир, стани момак. Не мога да ставам. Извинявайте, че ви говоря тия неща, ама нема кой да ви ги каже. Вършите ги, правите тия неща сега, имало е, аз не знам, но всички тия жени, които са правили и са хранили некои мъже с кръв, когато те са неразположени, аз съм имал, но един брат го е запомнил, аз съм го забрал, че съм казал. Исус ми е казал, предадох телата им на Сатана, за да се спасат душите. И голяма част от обладаните деца, мъже и жени, т.е. жени и цяло, са били предадени точно поради тая причина на тия бесове. Точно поради тая причина. И затова, които са го правили, да се покаят искрено, да го изповядат и тогава той може да ги освободи. Вие знаете, че на болния награда ги помолите. Всички жени, които са захранвали мъже с кръв от мен, да си да дигнат ръце. 14 жени дигнаха ръка на Полина. 14! Тук има също от тях. Те си изпадаха греховете. Вярвам, че Бог ми е простил. Бог ми е простил. Но когато ги попитах, подейства ли? Тая магия само на две е подействала. Едната не е могла да се отърве от него след това, а другата се оказала, че той е бил обратен от това, дето му е направила магия. И другите, от другите всичките, нищо не е станало, само са се осквернили и са осквернили тия мъже. И в съдния ден ще отговарят, защо оскверни този човек? Защо го оскверни? Кой, къде го говорят от това нещо по църквите? Никъде. Никъде и затова ни мразят, и затова ни ненавиждат. Това е Стария Завет. И аз като говорех на една господна трапеза, да се пазят мъже и жените от нечисти, ако са нечисти, да не пипат от господната, от кръвта на Исус и от тялото на Исус, за да не пострадат. Една сестра беше казала там, на некои си, Петър Велък, той говори, вика за чисто и нечисто. Ама нема в Новия Завет нищо нечисто, бе. Абе всичко е чисто. Всичко е чисто. Така ли? В Новия Завет има ли нещо да се говори за нечисто? Какво казва Слово? Нищо нечисто няма да влезе в Небеското Царство. Нищо не чи, няма да плеят. Затова опомнете, брати и сестри. Извинявайте, че се отклоних.
Но може би Бог така иска, да говорим, за да може да се изчистят хората, защото страдат. Страдат, нападат ги бесове, болни са и се чудят откъде им е дошло. Ами оттам е дошло, защото не правите разлика. От чисто и нечисто. Не правите разлика. И затова съжалявам сега и прощавайте, че съм си затворил дома и не пуска никой. Не знам кой ще с каква, какви намерения пристига. Идва дома и не го знаеш, какво ще ти ми сипе на... А аз като се разборах, питам, защо съм болен, Господи? Защото холът ти е пълен със скал. Защото холът ти е пълен със скал. Това е тоя кал. Това, което е по... Остолове. Остоловете. Те не са учители, но може и някой умишлен да го е направил. Освен това искам и друго нещо да бих. Магиосниците правят магии с кръв. Те хващат едно куче и една котка, настройват ги едни срещу други, за тя да цъка и той да лае. Взимат от кръвта и изтъпват им кръв. Мешат кръвта на кучето и котката и ръсат в домати и кълнат. Както кучето и котката се мразят и могат да се понасят, тук в този дом така да се мразят мъже и жената и да се разведат. Това го правят. Това го правят. Но това, като почнете да се карате, които сте семейни, имайте предвид, че има хора, които искат да ви разделят. И за това се молете и за това тук нема го Славчо, но Славчо го опитах го събота. Спрели да се занимава с магиосничество. Това е едно хубаво момче там. Беше дало на една жена някой железен предмет. За 10 лева го е продал. Той им казава там да обрешам се в търпа като веко. Аз се занимавам с магиосничество, но вече се отправил, не се занимавам. Нали, искам да се откажа от цигарите, дойде тук, е тук с мъжка, кутията с цигарите, молихме се за него, той се обади след това следващата събота, че вече не пуши, обаче сега в събота пак го притък. Какво става сега? Пак пропуших. Пак пропуших, но имам сила сега, имам воля и като каза няма да пуша, мога да не пуша два дена, след това пак го запаха. И се надявам лека полека да ги остава. Нема лека полека да стане. Лека, къде е брат Яворе за който дъщеря. Лека полека нема да стане. От раз, от раз цигари. И така да се изправим и да се молим. Господи, благодарим ти, че си ни дал тази възможност ние грешниците да дойдем тук с греховете си и ти, Господи, не ти се е погнусил от нас, но си умрял за нас. Нежно и тихо си ни поканил да се покаяме. Изпратил си благовестителни да ни говорят за теб. И те са ни говорили. Завел си при хора, които вярват, за да чуеме благата вест. И ние ти благодарим и за всички човеци, които си ги употребил, да ни кажат две думи за теб, били те живи и здрави или мъртви. Благодарим и ти за те, Господи. Молим и ти, Господи, да не си изгубят наградите, но помогни и ние да бъдем употребени, където можем, където ти искаш да кажем две думи за Тебе. За Тебе, Господи. Не за тая деноминация, не за оная деноминация, не за тоя проповедник и за оня. Но за Тебе, Господи Исус, искаш те да кажем на двама, на трима думи души. Няколко думи за Тебе.
Господи, помогни ни да се доведим по лицевите. Помогни ни да спрем да мислим за злото, да започнем да мислим за добрите неща, да си спомнем добрите неща, които на нас са ни направи. И аз вярвам, че съдния ден ти ще ме попиташ. Кажи ми, помниш ли хората, които се доведоха при мене? Помниш ли хората, които си правиха добро? Помниш ли ми? Или си ми забравил? И за вас се моля, Господи, помоги ми на мен и на нас, всичките. От този момент да започнем да си спомнем всички човеки, които са ни правили добро. И да се молим за тия човеки, ако те са живи, а ако са преминали, да им подарим вечен покой. И се надяваме да бъдем при тебе всички. Моля те, научи ни да правим добро. Да спрем с злините, да спрем с злото, да спрем с омразата. Господи, моля те, не допускай нито един от нас поради ревност да стане мразещ християнин. Моля те, помогни ни, Господи, дай ни такова широко сърце, което да можем да обичаме и най-големите грешници. И да ги разбираме, и да им помагаме каквото можем и както можем. Алелуя! Помогни ни, Господи. Моля те, помогни ни да бъдем великодушни към грешките и греховете на човеците, без да се интересуваме от греховете им, да им правим добро и ако можем да им кажем две думи за Тебе. Молиме Те, Господи, помогни ни да бъдем такива християни, както казва Свети Иван Крущатски, християни с широки сърца, които могат, задължени са, но и могат да обичат всички човеки, лоши и добри. Помогни ни, Господи, бъди милостив към нас. Сега се молиме за тази жена. Ако извършила смъртни грехове, молиме Те, Господи, дай спасително покаяние, припомни греховете, да ги изповяда, за да може да бъде изцелена и освободена от това заболяване. Молиме Те за всички болни наши брати и сестри, които ние ги четеме много често. Те са описани в този списък, които са за изцеление, дай ми изцеление, които са за благословение, дай им благословение, които са за покаяние, подари им покаяние. Амин. Господи, молим Те за тия, които искат да се омъжат, да се оженят, срещни ги с подходящи съпруги и съпруги. Помилвай ги, благослови ги, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, да опази страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения. Ето в Турция около нас стават страшни земетресения, почти всеки ден ги милее. Ние Те молиме, Господи, да не дойде това и към България. Опази границите на България от престъпници, от бандити, от мафиоти. Господи, благослови църквите ни да се пробраза пълното, чисто Христово Евангелие, такова, каквото си го написал, такъв закона, какъвто е написан в Библията. Моля Те, Господи, Исусе Христе, Сине Божий, издигни мъже и жени с дарбите на Духа да проповядват, но и да вършат това, което е необходимо, защото ето Ти казваш. И евангелист Лука е записал, с името Ви ще изгонват бесове, ще помагат ръце на болни и ще бъдат здрави. И все повече и повече хора има, които са обладани от бесове,
никой не ги разбързва и ги освобождава. Ние те молиме тези хора да бъдат освободени и разбързани, но да им се каже истината, да се отречат от наследствената обремененост, да бъдат освободени. Помилвай ги, развържи ги и сега те молиме за Кристина, развържи и освободи от този град, който измъчва. И мъдрота и на майка и не тежко е на майка и Господи на Розалия. Народа каза, болен и си бил и болен си бъдал. Но те молим и да й дадеш мъдрота и на нея и сини да й дадеш. И да си смениш над Кристина. Смени се над нея и помилвай я, Боже. Молим и те за всички, които са болни. Тежко болни, молим и ти за Бойка, пълно изцеление, да не се налага операция. Милост Господи, за брат Иван, очувай, развържи го, освободи го, Господи. Милост за брат Яро, милост за брат Яро, Господи. Каквито проблеми има, изцели го. Милост за Кристина, милост, Господи, за другите момичета, Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Помилвай ги, Господи, то се. И сега те моля, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце до сърце. И цели ни от всяка болест и от всяка немощ. Молиме те, и церявай, и премахвай главоболие. Амин. И церявай очи. Амин. И церявай уши. Амин. И церявай горла. Амин. И церявай бели друга. И церявай черни друга. Амин. И церявай горла. Амин. И церявай генитали. Амин. И церявай палочи. Амин. И церявай жлъчки. Амин. И церявай кости. Амин. И церявай стави. Амин. И церявай диабет. Амин. И церявай кръвно налягане. Амин. И церявай сърдечни заболявания. Амин. Слава да бъде името ти. И церявай, Господи. Молим ти, Господи. И церявай всяка болест и всяка немощ между нас. Амин. Молим ти. Исусе Христе, Сине Божи, помилвай ни. Молим ти и церявай бъбречни заболявания. И церявай, Господи, простати, и церявай, Исусе, всяка болест от Твоя народ. Молим те и за душевните болести, и церявай и помилвай народа ни. Благослови пастирите, дай им да говорят пълното и чисто Христово Евангелие, да не се заплитат. И да не подценяват проповядването на ереси, защото някои проповядват ереста, че не трябва да се кръщават лица. Други проповядват и иконоборческата ерес. Други проповядват ереста, че ти имаш кръвни братя и сестри. Опасна ерес! Големи проповедници не са наясно какво говорят и къде пътуват. Моля те да ги докараш до покаяние и да познаят истината. Да познаят истината, че нямаш кръвни нито брата, нито сестри. Да, Господи. И че си единственият син на Твоята свята майка Богородица. И затова е наречена Богородица, защото е родила Божия син. И не е родила други синове и други дъщери, както някои еретици проповядват. Господи, дай им да вникнат, да намерят, да разроват Библията и да видят, да не слушат тия учители от разни библейски училища, които ги учат, че Исус имал 4 кръвни брата и най-малко 2 сестри. А да видят в Библията, че няма такива, че тия 4 са не дори негови и племеници, защото са внуци на
Йосиф, с който той е много далечен роднина от Давидовото потомство. Моля ти, Господи, и за други такива еретици, които са полязва тебе си, да ги докараш до покаяние, за да не погинат душите им, защото са съблазнили много народ. Много народ са подхлъзнали да върват по техните пътища. Също и тие, които проповядват проспериращото християнство, покажи им, Господи, къде се намира Лазар и къде се намира проспериращия богаташ. Покажи им наяве, покажи им на сън, покажи им във видение. Слава да бъде името ти. Благослови ни и помилувай ни, Господи. Молим ви се, благослови България. Амин. Благослови съседите на България. Слава да бъде името ти. Благослови Израел, Господи. И те молим ви да спре войната в Израел. Да, Господи. И тия палестинци да не страдат заради това Хамас. А тия нечестивци от Хамас ги разкривай и изобличавай. Където и да се. Молим ви се, спри безумието в Украина. За да се им биват братски народа. Украинците да не убиват руснаци и руснаци да не убиват украинци. И да не се настройват християни срещу руснаците и християни срещу украинците, защото точно това е задачата на дявола. Много християни да намразят украинците и много християни да намразят руснаците. А ние знаем, че има безброй при тебе светци, украинци, светци, руснаци, които са в твоето присъствие и те се молят пред тебе да спре тая война. Мило, Господи. Вразуми ги, Господи, да не се избиват едни и други. И ни пази нас. По никакъв начин да не взимаме страна и да не заставаме на страната на руснаци или на страната на украинци, за да не си загубиме спасението. Защото знам вече, че някои са застанали на страната на руснаците, а други са застанали на страната на украинците и мразят руснаците. И уния мразят украинците и не си дават сметка, че вече са под влиянието на духа на омразата. А този дух на омразата е духа на Антихриста. Затова те молим за всички наши братя, християни в Русия. Помилвай ги, благослови ги и пази ги да не се заразят с омраза към украинците. И те молим за всички наши брати и сестри в Украина. И помогни им да не се настроят и да не дойде тая омраза към руснаците. Господи! Пази ни от омразата, пази ни и нас от омразата, помогни ни да пазим вярата такава, която съм си ни я предал, да обичаме вече си. Трудно е, но ти искаш да ги обичаме. Слава да бъдем ни и сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която твоя ти ни научи лоча, святни правени. И като се молим за каждого. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и
земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме на разум от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска, Тъбоя Господа, изповядваме на прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете му. Амин. Алелуя. Амин. За църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. За град София. Амин. И за целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.